Как се казваш? Доминик. Даниел съм аз. Много яко има между другото. Доминик. От България ли си? Ами, не точно. Откъде? Перу. Перу? Ева, много яко. Добре, виж сега. Искам да направим следното нещо. Имаш ли приятел на име Даниел? Да. Можеш ли да му звънеш и ако му звънеш и познаеш неговия телефон какъв е, ще спечелиш награда. Добре. Чакай. Ама аз трябва да му познавам по телефонния номер. Трябва да познаеш каква е марката на телефона. Не вдигна. Ти тук пече. Имахме едно друго предизвикателство за на човек, който да не ти отговори по принцип. Ако беше това предизвикателство, ще я печелиш. Но няма проблем. Имаш ли тогава приятел на име Виктория? Не. Ани? Не. Добре, Милора? Не. Добре. Иван? Да. Давай, звъним на Ванката тогава. Всякой, той ми ти казвам, че ще дам награда.